В всяко едно населено място знаят кои са купувачите. Всеки знае кой е бореца в Сандански, кой е апаша, кой е пухи. Знаят за кого работят, знаят кой е маце в Българ, знаят кой е булдока, знаят кои са джипсовете. Тези хора ги знаят. МВР се прави, че не знае. Напротив, МВР, и тук моя апел е към вас като журналисти, да зададете този въпрос, да видим дали можем да верифицираме тази информация. Че след акция срещу купувачи в гласове в Струмяни преди няколко дни, директора на районното полицейско управление в Сандански е отстранен до 4 ноември 2024 година. Уволнен? Отстранен временно. След акция срещу купувачи в Струмяни. Не, проверете го, задайте въпросите по надлежния ред. Вие сте журналисти, имате правото да изискате тази информация.